Здравейте отново, приятели! Продължаваме серията с кратки видеа, свързани с енергоефективна, устойчива, екологична архитектура, намирайки се в този прекрасен дом, за който вече многократно говорихме. Аз съм архитект Веселин Веселинов и ще ви водя днес в разговор с моят колега, кандидат архитект Христо Узунов. Христо, думата е твоя, представи се на нашата аудитория. Аз съм Христо Узунов, студент по архитектура в Университета по строителство, по архитектура, строителство и геодезия. УАСГ, Да, УАСГ. И съм преддипломант в момента в катедра технологии, модул реконструкции. Чудесно. Като съм учил, имал съм обменни програми в Политехниката в Мадрид, после в Милано. Изявявал съм се на различни конкурси международни, с които, станах стипендиант на Баумит, на Риофикс. Бях на финал на един международен конкурс, организиран от университета в Прага. И Чудесно. последния ми успех е всъщност от преди по-малко от седмица в Хелзинки. Представях страната ни на конкурс на Сен-Гобен, където бяха 30-те най-добри проекта от цял свят. От цял свят. Чудесно. Прекрасно. Всъщност ти вероятно вече разбрал, в къщата имаме също и материали на Риофикс, имаме тези варви мазилки на тавана, имаме също и екологична вата на Сен-Гобен в интериорните стени, също и в тавана за шумоизолация между гредореда. Споделям за нашите зрители, с Христо се запознахме на студентския конкурс на Сен-Гобен, организиран от Сен-Гобен, Architecture Student Contest или архитектурен студентски конкурс на Сен-Гобен, където имах късмета да съм жури, а Христо спечели първото място в България. Христо, как се запали по тази тема? Екологична архитектура, енергийна ефективност, устойчива архитектура. Това са различни термини, но да кажем най-общо какво запали твой интерес? Всъщност се запознах с устойчивата архитектура, на всички тези международни събития и не само, и в университета по архитектура в София. Добре. Като темата става все по-актуална и належаща. И в началото ми се струваше като някаква формалност, нещо досадно. Това е интересно. Да. Обаче, като задълба малко човек, си дава сметка, че това е нещо, което човек прави от много дълго време. Нещо, ако щеш вечно, да се грижи за това да му е топло, проветрено, светло, абсолютно комфортно и така нататък. И всъщност е, може би, отправната точка към добрата архитектура. След като си се погрижил за телесните си нужди, оттам нататък може да се вгледаш в теми от друг порядък. Да, това е интересно, което споделяш. Всъщност като студенти по архитектура и аз имам сходен опит. Човек иска да направи нещо много впечатляващо, като дизайн, като морфология, т.е. формообразуване, като цялостна архитектура, но всъщност има такива изследвания, правени много пъти, когато някой е запитан кои са факторите, които го карат да се чувства добре в една сграда, това са основно топло и шумоизолация. Тоест ние като архитекти понякога искаме да се изявиме като творци, но всъщност хората търсят не само това. За тях дори някои други неща са по-важни. Чисто практичните условия за комфорт. Добре, какво смяташ за къщата, в която се намираме в момента? Как ти се струва чисто и като архитектура, като енергийна ефективност, материали? Да, много е хубава. Сега, като енергийна ефективност, аз няма как да съм наясно, но предполагам, че всъщност той устойчивия стандарт, пасивния стандарт, не знам, но тя е пасивна къща, не? Не сме гонили пасивна къща изрично, защото липсва компонента вентилационна система.
по желание на собственика, но е близко до Да, пасивна сграда, да кажем нискоенергийна сграда или сграда да. с висока енергийна ефективност. Но всъщност тия стандарти имат за цел точно да се погрижат за това, за, за най-важното, за комфорта на обитателите в къщата и всъщност аз вярвам, че щом изпълняват тия стандарти, къщата вече ги изпълнява а, и тези нужди. Обаче тя всъщност ме впечатлява с нещо повече, защото тя освен, че е устойчива, тя е и с естествени материали. И наистина се Добре. усеща по съвсем различен начин. Ам, Въздух е друг. В смисъл, това, което и Фахрадин каза в началото, че Микроклимата. да, че, както е бил на село, нали, че не се е чувствал така у дома, в нито един друг тип сграда. Да, И според мен това е именно връзката с природата, която естествените материали до голяма степен те приближават до това и помагат на това да се чувстваш по-свързан с мястото. да. Комфорт, здраве, връзка с природата, връзка с дома. Сещам се, има една известна, разбира се, поговорка. Моят дом е моята крепост. My home is my domain. Това може би важи до голяма степен за този тип сгради от естествени материали. Аз си позволявам само да те допълня, че всъщност цялостната концепция за устойчива архитектура, поне според мен, задължително трябва да включва и строителните материали и да се обърне Да. много сериозно внимание върху тях. Това важи, разбира се, и за нашето образование в университетите, където мой опит е, че темата все повече набира популярност и надявам се Вярно. ще се развива. Добре, а каква е твоята визия, какво е твоето мнение за бъдещето на устойчивата архитектура? Ами за бъдещето на устойчивата архитектура това е малко сложно, понеже всъщност устойчивата архитектура е вече настояще. Тя Да, вече е прав си, актуална. съгласен съм. И всъщност това, което си давам сметка, че тези изисквания, които, особено в Европа, които са за устойчивост, даже струва ми се миналата година се поднови наредбата за енергоефективност в България. Да, от 1 януари Да. тази година вече имаме по-високи изисквания Да. за енергийна ефективност. Така че тези неща навлизат с все по-голяма сила и те ще станат малко и много задължителни. И всъщност добавената стойност на архитектурата, за да има някаква добавена стойност, тя трябва да запълни този минимум нормативен. Абсолютно. И защо не всъщност аз тук виждам, че нали, къщата изпълнява номиналния минимум и след това добавяйки естествени материали и смея да кажа доста красива архитектура, има доста добавена стойност. Дори и надгражда в този смисъл, да. Да. Да, в интерес на истината, когато проектирахме сградата, преди повече от 5-6 години, всъщност в момента покриваме настоящите и настоящите норми Да. покриваме, разбира се, за енергийна ефективност, за материалите си прав. Това е една допълнителна добавена стойност. Много ти благодаря за отделеното време. Пожелавам ти много творчески и професионални успехи. Благодаря и на зрителите за вниманието. И аз благодаря за поканата и ти пожелавам още повече такива проекти. Благодаря.